Здравейте и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Let's Play от мен Георги Войников. Сега мисля да се кача нагоре и да, това ще направя. Защото просто тук ми омръзна само да взема диаманти с себе си, защото те са най-ценният ресурс, който до сега съм намирал на този свят. И да се качам нагоре. Дълъг път нагоре, всъщност. То е доста дълъг. Home sweet home. Тук остава... Виждам, че навън е ден. Това е прекрасно. Дори няма крипери. Beautiful day. Лопата. Само това ми беше в главата. Желязо. Изпечи го. Така. Отивам да събера малко пясък, защото наистина започна да ми свършва. С желязата. Слънцето или изгрява, или залязва. Никаква представа няма. По-скоро изгрява, защото нямам никаква представа. Тук обаче правим render distance на fast far. Защото трябва да мога да виждам. Но защо така насича? Това разлика съм между другото между вилбобинг. Може би защото конвертирам клипчето. Да, мисля, че няма да се получи с... Рендерзи с фарнос. Нормално. Събира малко пясък. Всъщност, защо не чувам звук? Защо не... Странното е, че не чувам никакъв звук от колоните. Или може би защото е мутиран звука. Дано да се чува нещо при вас. А лошото е, че почва да се стъмва. Надявах се да е тъкмо обратното. Ще довърша този ред и да се отправям към къщата. Да. Лоша идея. Home sweet home, as they say it. Доста тъмно място. Да. Не само е тъмно. А има опасности. Ха, добре е заприличава къщата отвън. Така... Какво да правя сега? Взех малко пясък и... Най-удачното ще е да го... Изпича. Сега имам материали за железни кирки и ще направя още една кофа и една кирка. Ще зада всъщност нека взема тези камъни и ще ги сложа в
ковчега за камъни. За кобълстон. Както казват хората. Всъщност, ако лимитирам кадрите в секунда, би трябвало да излезне по-малко клипче. И това ще ми помогне много и ще се качва по-бързо клипчето в интернет, което е по-добре за вас, тези, които го гледате. Чувам този шум на вода и сигурно е... Да. О, здравейте, овце! Може. Всъщност, в момента, ако искате ми вярвайте, не знам какво правя. Просто се мотах наляво надясно. И затова почвам да копая. Без много смисъл, просто копая. И се надявам да стигна до другия край на планината. Ела, край. Боже, много въглища. После ще ги върна, ще се върна и ще ги взема. Остават 3 минути. Почвам да чувам звуци от скелети. Това значи, че се наближавам повърхността. Или тя е точно над мен. Да. Не, вече знам къде е повърхността. Така. Ето едно полезно свършено нещо. А сега да събера въглищата, които са много. Дано да ви харесват тези клипчета. Наистина се надявам. Не ми прави голямо удоволствие да ги, ги заснемам и ги качвам в YouTube и да ги споделям в VBOX. Това е една от новите функции, между другото. Може да качваш клипчета от друг сайт. Което е много удобно, защото примерно искам да имам повече гледане на клипчета, повече хора да се забавляват чрез тях. Мога да споделя клипчето от YouTube във VBOX и хората, повечето българи, биха влезнали там, за да потърсят Minecraft клипчета. Защото все пак това е българската търсачка. Ще въглища. Сякаш никога не свършват. Мирката ми свърши, мирката ми свърши, ша-ля-ля-ля-ля. И това е за този епизод. Ще продължим до следващия. Благодарим ви за гледането и очаквайте нови!